Здравейте на всички! Това съм аз и моят прекрасен кейк! Забавно! Ще отрежа парче от този забавен кейк! Чудесно! Време е да го опитам! Какво? Олеле! Няма да го направя! Аз го искам! Времето започна! Започвай! Нарисувай го! Ще взема черен цвят! Добре. Ще го направя по-яко от теб! Определено ще бъда победител в тази битка! Ще направя една прекрасна палачинка! Ха! Ти се справяш по-зле! Виж как трябва да се направи! Красиво и равномерно! Какво да направя? Ще направя забавни очи и усмивка! Ще направя и зелен край! После това червено! Опа! И синьо в средата! Добре! Трябва да побързаме! Трябва да го направя по-добре! Мисля, че го направих добре! Красиво е! Това ли е красиво? Това е небрежно! Ще го направя по-добре от теб! Добре. Какво да направя? Да! Ще разваля твоята палачинка! Хей! Ти развали всичко! Така е много по-добре! Не прави това! Какво си направил тук? Не! Виж моята палачинка! Какъв кошмар! Няма победители! Вие сте наказани! Да! Много по-добре! Аз съм покрит в две! Виж го! Това е ужасно! Красиво! Но това беше забавно за мен! Вероятно ще изям тортата! Едно, две, три! Ха! Аз те победих! Здравейте всички! Аз съм готин! Днес карам! Нарисувай тази кола! Да започваме! Ще направя тази красива кола! Моята палачинка ще бъде идентична на нея! Контурът е готов! Перфектно! Нека отсветим всичко! Трябва да е едновременно красиво и разбира се вкусно! Какво? Какво става? Защо ми хвърляш буклуци? Не мога да направя нищо! Трябва да го махна! Хей! Не прави това повече! Благодаря за това! Добре, съжалявам! Надписи от CSI. Мислех, че ще служа на вашия дом. Има момчешка кола! Хайде! Гъргори около нея! Хубаво! Правилно. Не! Затисна се! Не мога да го махна! Спри! Какъв кошмар! Има огън! Ще направя нещо! Някой да помогне! Благодаря! Много по-добре! Приятелю! Времето изтече! Покажи ми какво си направил! Ето моето! Почерпка! Харесвам ги всичките! ти? Но ти! Това наистина не може да стане! Не! Това е справедливо! Жули, поздравления! Това е страхотно! Чао, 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 чао! Направи ми коктейл като... добре! Разбира се! Времето започва! Ще го направя! Да се види! Ало! Имам нужда от шпатула! Направи го по-забавно! Говорителят ще бъде... Ще празнувам! О, боже мой! Забавление. Моите прекрасни очила! Приятели! Хайде да празнуваме заедно! Някой иска ли награда тук?
Добре, довиждане всички. Хайде, момичета. Времето ви тече. Мамка му. Време е да направим този чудесен коктейл. Ще започна с контура. Сега някои детайли. И, разбира се, добавям много цветове. Рисунката ми ще бъде толкова красива. Нямам търпение да видя резултата. Ще направя и много хубава палачинка. Ще бъде великолепна. Първо правя контур, после лого и някои детайли. Добре. Запълвам всичко. Страхотно! Разбира се, че ни трябва малко лилаво. Това е красив люляков цвят. Любимият ми. Хей! Здравей! Времето изтече. Храната е готова. И покажете ми вашите палачинки. Една секунда, моля. Да, това е страхотно. А ти, Джейн, обичам палачинката си. Странно! Различен цвят е. Защо? Твоята победа, Джули! Да, пак спечелих! Аз съм толкова добра! И това е толкова вкусно! Страхотно! Вау! Какво ти става? Къде изчезна? Наистина ли това е всичко? Чудя се какво ще се случи сега. Направи ми хъба-фъба с Скитълс. Чудесна задача за мен. Добре, започни. С удоволствие. Ами, ще започна с малко черно тесто. Здравей. Гледай това. Ще направя същото. Ще повторя всичко, което Джули прави. Перфектно! Какво ще направи тя след това? Тогава ще взема няколко цвята наведнъж и ще направя няколко красиви петна. Повече от тях. Ясно! Чакай! Имам Скитълс. Няма да го рисувам. Ще използвам тези бомбони. Поставям ги на произволни места. А сега, нека напълним всичко с червено тесто. Стана красиво. Чудесно. Това беше целта ми. Готово. Времето ти изтече. Готов съм да ти покажа моето произведение. Страхотно. А ти какво направи? Ох, ще ти покажа моята палачинка. Само момент. Дай ми още малко време. Какво е това? Ти си победителката, Джули. Ура! Аз спечелих отново. О, вау! Какво е това? Същата хъба-бъба. Свърших перфектна работа. Вкусът е страхотен. Сега надувам балон. Знаеш ли какво? Всички тези сладкиши ще бъдат мои. Ще ги изям всичките. А сега трябва да направим такъв миньон. Не ние ти. Много е красив. Много! Харесва ли ти? Здрасти! Времето започва. Хей, какво правиш? Ами, ще направя много сладък миньон в сини панталони. Ето така. Перфектният цвят за... сега очила. Скучно е! Сис! И ще нарисувам. Ти какво правиш? Какво е това? Свърших ли жълтото? Къде е то? Заклещи се! Не си струва! Кой ще бъде? Може би ще погледнем в наша посока. Какво правиш? Имаме сила. Опа! Забавление. Съжалявам. Да, работи.
Моята палачинка е страхотна! Вау! Това е красиво! Ще направя и аз миньон! Първо ще нарисувам контура, после ръцете и краката. Определено ще го накарам да се усмихне. Честно казано, не мисля, че усмивката е толкова хубава. Боядисвам всичко в жълто. Всичко е готово. Да, красив миньон. Времето изтече. Имам този. Той е забавен. О, най-накрая добра работа. А ти? И двамата изглеждате. Добре, вземи наградата. Хей, това е страхотно. Толкова сме щастливи. Ще го сглобим сега. Толкова голяма кутия и цяла планина от детайли. Вау! Ще ни отнеме вечно. Да започнем с този детайл. Интересно. Определено. Можем да го направим. О, да! Виж това! Това е невероятно! Отне ни много време. Но наистина ми харесва! Армения? Отне доста време!